Cingarella, cingarella, tvoja čerka sve je dalja. Ko ti pije iz njedara, nagledах se tih bedара. Tego шимбачето, направо си е калната маска против бръчки. Пази се за момите. Вече съм готов за снимане. Слага, сменя струйника с инжектора. Земята е замръзнала първите 15 см. Е тук, това нито на лопата успех да го разбия, нито после шимбарка с струйника. Като някакъв дъно на кораб седи такова, аеродинамична форма даже е приело. Продължаваме с мученето. Първоначалният сетап на драгата беше неуспешен, защото спукнахме реката и затова се наложи да правим конструкцията тук. При работата с драги едно от най-важното нещо е как да се забенти и да й се осигури необходимия дебит. Нарочно изпуска бента тук малко, че иначе съвсем преливат нещата. Помпата е на обороти, ако вдигнем, реката просто свръшва. Ето, част от водата влиза да захранва непрекъснато инжектора. Маркуч скъсахме преди малко, ама в суматохата забравих да снимам. Немаше окъпани. Нещо жълто ми се видя на камък, ама от орловия поглед на шимбачето не вярвам да е било злато. Изключително тежък за смучене материал. Допреди малко беше лесното. Главно пясък, сега вече сме почти на подложката и започват острите камъни. За втори път сме със струйника. Ето отгоре дупката, където съм подготвил, с изключение на замръзналия ръб отпреде. Долу трябва да видим след малко как да го рутиме с кирката. Промиваме първата драга. В нея малко вероятно да има нещо, освен магнетит, който Господ не го е жалил, ми е разсил с чувалите. На съвсем бавна вода шимбачето промива концентрата. Сигурно не може да се види точно на видеото, но има един ръждив слой, който потъва точно където шимбачето е пръкнал с смукатела.
много е на сянка местото и сигурно няма да се види. Ето го ръждивия слой, който точно тук потъва и се надяваме това да е максимално депозираното място с злато. Почти е облизано сега, както свършва тук ръждата, така беше нещо във формата на круша. И ето това цялото беше ръждиво. Това е дупката, където е инжектора. Това е моя опашката. Ще го минеме след малко и него. Махнахме скарата. Реката е особено дашна на магнетит. Това не трябва да се допуска никога. До това положение да стигне миньорския мъх. Ама сега го чистиме преди финалното изгребване на рижия материал. С шимбачето си падаме по червенокос, как да го кажем, песок. Нема кюфтета. Чудно ми е как още не съм отправили оферта на Шимбака към некоя аерогара с това рентгеново око да сканира пристигащи, заминаващи пътници. Ама, може би като изгледат филмчетата и на това ще станем свидетели. Мъха се плакне сравнително трудно.